много важен матч за първото място във втора лига. Защо не успяхте да се победите с тима на Локомотив? Ами, какво да ви кажа? Бяхме подготвени, знаехме начина по който играе Локомотив. Аз го давам на тежкия матч за купата на България. Видях момчетата със същото желание, но пък с малко поизхабени на физически възможности, което ги направи доста неуверени. Ние, когато имахме топката, лесно губехме, не можахме да задържиме продължително, не можахме да създадем достатъчно ситуации да отбележиме гол. Това ни попречи, според мен. Това ни попречи, иначе желание не ни липсваше. Всички футболисти раздадоха максимално. Не мога да бъда недоволен от никой. Момчетата се раздадоха. Така че съвсем заслужено си взехме точка тук от надежда. Липсата на Светослав Диков отрази ли се до толкова много? Естествено, по принцип да. Въпреки, че ние и без него сме вкарали голове. Естествено, че още една възможност в нашия отбор с човек, който вкарва непрекъснато голове, липсваше, неопределено липсваше, и особено на компактния и силен отбор на Локомотив София, нормално беше да ни липса с неговия ръст, с неговите умения. Но има такива мачове, трябва да се играе във всички варианти и без основни футболисти, крайна сметка, така че няма какво да се направи. С Нефтохимик, въпреки че те са на дъното на таблицата, това успокоява ли по някакъв начин? Не, в никакъв случай. Ние ще подходим абсолютно сериозно. Първо ще починат момчетата 2 дни и след това подновяваме седмицата. Надявам се да изглеждаме на... И съм сигурен, че ще изглеждаме по-добре срещу Нефтохимик с възстановени сили. Дано да си вземе и този матч. И след това добре дошло прекъсването на първенството. Така че ще имаме време да се подготвим за решаващите матчове, които са доста тежки. В останалите матчове има и 2 гостувания. Тежки, така че... Това са нещата. Нищо по-особено. Срещу Нефтохимик ще бъдем концентрирани и ще искаме да си вземем матча, което е абсолютно нормално.